Здравейте, аз съм шеф Силвена Ролвиц. Заедно с Доминос ще ви приготвим една страхотна пица-прекрасница. И тази пица днес ще бъде суперлативно гиздава. Гиздава, само да отметна, означава хубава, красива. Благодаря за превода. Но да се върнем на пицата. Една от тайните на вкуса. Това е българската чубрица. Такъв лезет. Лезет, само да допълня, означава вкус. Точно така. Да се върнем към пицата. Ще направя с кюфтета. Аз съм кюфтакаджийка номер едно. Кюфтакаджийка е жената, която прави най-най-най кюфтетата. Абе, цял ден може да си привеждаш, ама пицата май вече е готова. Това е моята пица. Пица татарско кюфте. Сега пък аз да ви преведа, това значи, че пицата е вау! Опитай новите апетитни пици на Доминос по специалната рецепта на шеф Силвена Роу. Вкусни, засищащи! Просто вау!